Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане. Това нещо не е много добра. Ей, голяма работа. Добре, това е лазерен меч. О, защо? Кой не е гледал Star Wars? Светлинен! Турбо! Ще те убия! Гледай си работата! Чакайте де... Аз още нищо не съм направил. Ех, че сте лоши. Това ще стане малко грозно между другото, защото... не съм сигурен как точно да го направя, но... Ами, ще се опитам. Ще се опитам. Това какво е точно? Ще видите секунда. Как не, птиц... Окей, наистина малко може да прилича на птица човка. Васе, къде му е долната челюст, ми кажи, моля те. Чакай да сега ще я направя долната челюст. Ето е долната челюст, така е, че са зъбките. Абе, ти карва на го направя. Е, какво? Има малки ръчички. Васе, чакай, ръчичките, да. Те са много важни. Ето ги малките ръчички. Абе, хора, какво направи са това, бе? Това трябва да е шапка, ама не оставих много място. Ами шапка, не, това не е шапка. Хора, на въображението ви това е шапка. Давай, айде, Саша, хвоща. Не, не, човек да рисува една шапка. Пак го направи абсолютно същото, не знам дали знаеш. Това по средата какво обезпокояващо е. Човек, това прилича на Момо. Не, не, аз крадеца няма. Не, защо го оставихме да играе с нас? Човек, това е! Не, не е това, няма ще такова. Видиш. Ще видиш, че не е това. Ще видиш. О, yes! Yes! Кажи им, че е това. Това е! Стивен подсказва! Унички! Е, какво е това? А! Не, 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 не! Ох, защо? Как позна, бе? Е, как да не познае? Виж го, той го направи перфектно. Той е било в единствено число. Това е представата ми за Турбо преди да го видя. Ай да ни пиша. Чакай, ще го рестартим. Е! Не! Какво си, Турбо? Как се позна? Защото монстър е... Защото наистина беше казал, че си плешив. Монстър каза, че така си ме е представил, да. Yes! Какво? Чакай бе! Аз дори не го рисувам още! Е, какво е това? Не знам как го отгаднах. Аз правя дистанционно в момента. What? Окей, крадец, найс. Ето няма айде, време, аз... Няма да имат време, yes! Това е добре. Аз не мога да го направя толкова бързо. Ей, тук долу се... Отдолу или отзад. Yes! А, пак ли е дистанционно? Не, пак е батерия. Това е краде се ли рисува, бе? Я дислайк, бе. Давайте. Абе, какво е това? Как позна? То е лесно. Не, тото и долната врата. За отваряне. Абе, крадец, много си... В крадец подсказвач, гаде. Абе, ама аз да още подсказах. Ма защо? За какво? Ими, що... Той е благороден, за да настигна монстра. Това тука е моят сетъп, който доста хора ще го видят в следващия ми клип. Това какво трябва да е? Това тук съм аз. Е, защо така наобратно си го такова? Не, то така му е разположението на стаята. Да, точно така. Това тук съм аз. Това тук са диваните, нали, и така нататък. Това тук е коридора. И това тук са стаите. Това е точно сега в момент. Това тук е едното легло, второто легло. Това тук е спалнята. Така. Тук е спинка едното детенце. Къде е розовичкото? Спинка второто детенце. Така. Тук спи. Какво е това? Аз не съм бил в къщата на Турбо, че да знам.
Не е нужно да си бил в къщата на Турбо, за да знаеш. Еми не, това е точно, това е точно, това е точно в момента. Ето тук, в момента е жена ми, това в момента съм аз, едното ми детенце и другото ми детенце. И точките идват при мен! Ето, това цялото, това цялото. Семейство. Ми не, това не е семейство. Каквото и да ми кажеш, това няма... Ай, малко ти направих дебел детето, Турбо, ама... Ще го става Турбо плешив. Хаштаг Турбо не е плешив. Добре, и те са излязли от къщата. Блока там, от е. Оу! Това е стая. Това тук е ъгълчето на стаята. Това е... Мамчето. Ето какво така. Е това? Мамчето. Не, не, какво за прано? Нищо. Закуска. Ъгъла. Така. И тя му крещи. Това е детето. Вздигнати ръце нагоре. Горкото то. Стоейки на коленца. Ето така. И има камък. Къде само точно колело? Има къде само точно коленцата. И тук само коленцата. Това са му краката. Това как го позна, няма, не може. Това какво е? Еми, какво правиш, прилича когато ми... си във ъгъла на коленца? Прилича наказан. Ми на жабока Кърмит. Е, наказан си? А, аз записах наказва. Е... Чакай, какво е това? Какво е това, бе? Сетих се! А защо го... Не съм без исках леко спойлнах, казах ске, скетих се. Аз съм, бях на скелет. Е скелет, човек, не знам. Това е една къща в House Flipper. Охо, окей. Не, аз не съм гледал на клиповете така. На House Flipper, не е. Има значение. Така, и тук имаме, да кажем, това е полупрозрачно, ще вземеме. Това помещение тук. Усето трябва да го оборудва. Какво трябва? Това е. Трябва да го оборудва. Това е мокрото помещение. Знаете, че наобратно рисувам. Yes! Ес! Това е една мивка. Ай, стига, бе! И времето им изтича. Няма човек да игра. Направи душ кабината! Направи душ кабината! И това тук е една вана. А душ кабината? Вана. Аз нямам вана в банята. Еми да нямаш. Монстре, кой каза, че ще бъде последен? Еми да, ама вие почнахте да рисувате някакви глупости. Я да сега. Защо? Айде сега да видим. Дори не знам какво е това, че го поведа в интернет. Дизлайк. Ко направих? Избрах ли? Няма. Не мога да разбера какво е това. И ние няма да разберем като гледаме. Не, той не знае какво е това. Това, което ми излиза, ще нарисувам. Нют, къде да знам какво ти излиза на теб? Ама не троля, бе! Да си беше избрал друга дума! Еми няма, другите бяха мега лесни. Ти ми нарисува, в смисъл кон. Едната беше кон, другата не си спомням какво беше, ама беше лесно. Е, какво като аз се едно не избирам лесни? И аз избирам лесни. Не ми пука. 32. Няма да спечелите вие. Това е ракия. Бутилка с ракия. Добре, какво е това? Чакай, не мога да разбера. Да, Турбо си знае, че ще познае. Той винаги ги знае. Голяй. Аз ще за първо го чувам. И аз. Това е диван. Това е човек, който си седи съвсем спокойничко и носи очила. Той е щастлив. Какво ви става, бе, пилци? А да не съм аз, как седя на дивана. Той държи една книга. Ето така. Огромна. Тук пише Тай... Ните. Без проблем, позициониране, моля. На
Пак. Какво трябва е това? Някакъв твой фен. Линк към книгата долу в описанието. Да. Което казва, аре, довърши го, де, човек, защо... Аз ще кажа думата, ако го кажа! Аз друга дума не се сещам за... Сетих се. Ай, стига, де, как го написа преди мен? Готово! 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 Това нещо се празнува. Аз само по чашите се сетих. Доста правилно, бутилката е много грешна. Много грешна бутилка. Въпреки че не пие алкохол, бутилката не струва. Така, крадец, убивам те. Къде си видял так... такова нещо ти? Я това ще кажа. Аз от такава бутилка никога не бих си взял това нещо. Никога. Никога, човек. И тази тапа е още по-зле. Да. Бе, стига мога, бе. Крадец, ти си най-бездарният рисувач. Ето тук стики мен. Нищо не му стърчи отдолу. Той се приготвя да излиза. Той се приготвя да излиза и от гардероба иска да вземе следните неща. Той вече се облякал. И на излизане от гардероба взима един чадър, защото в Англия вали. Той се приготвя да излиза. Взима си яке. Това е чадъра. Така. След това си взима от закачалката. Така. Си взима едно яке. Това е на закачалката якето. Да знаете. Така. И трябва да допълни гардероба си с още нещо. Ай, якето. Това там са обувките. Да знаете, вънка вали неприятно студено време такова. И той трябва да си допълни гардероба. Така, взима си шапка там. Някаква скузирка, примерно. И монстъра, я смислим еднакво. И така. Тук 2-3, така. О-хо-хо-хо! Не! Така, айде! И обувките. Айде! Не е честно! Не е честно! И пак го написах последен! Какво е това животно? Това ако не е мишка, не знам! Ох, и аз познах, ама последен! Тук имам... монитор. Още един монитор. PlayStation. Тук имам разни документи. Ето така. Тук имам клавиатура. Чакай, тук до документите да направим... Ама го направи светоете на Turbo. Чакай се. Чакай, до документите трябва да направя нещо. Ти как се казваш, бе? Тук трябва да направя мишка. Чакай, какво е това? Това е тъпо. Тук трябва да направя... Не мога сетя. Тук трябва да направя компютър. Цветовете не са правилни. Да ги промена. Опа. Защо имаш телбот до мишката? Аз не казвам, че... Защото казва документи! Ей. Ама тук ти го позна след като... Кой си закача документите с телбот? Аз. Почти всички нормални хора! Си ги слагам в папка. Изпреварихте Турбо! Изпреварихте! Как това е погледнато отгоре? Аз не разбирам от Майнкрафт и не знам какви неща има. Погледнато отгоре. Това тук е пустиня. Така. Виждам какво искаш да нарисуваш, не знам какво да му кажа. О, добре! Сериозно! Не го позна преди да го нарисува. Аз ти казвам, крадеца мисли нелогично. Той има проблеми, според мен. Не е вярно. Написах ръка и ми писа, че е клоуз думата. А защо си написал ръка? От кака? Човек, ти лут ли си? Не знам. Той рисува Майнкрафт! Ти пишеш ръка! А още преди да почна да рисувам, аз написах пулс да видя и ми писа, че е клоуз думата и след като почна да... Ама кой нормален пише ръка? Не знам, пробвам. О, усетих се! Усетих се, yes, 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 yes! Айде стигане, дори не съм го нарисувал още. Аз само покрай ти малките отстрани. Монстър е браво, тоя път те признавам. Така, това са кофи за буклук. Ето така. Това тук е буклучийският
камион. Няма да го направя много хубав, то това е сигурно, но ще се постарая. Така. Това тук е единият чичко. Ето така. Това е другият чичко. Тръгнал да взема кофата. И тук има един знак. Знакът трябва да се ориентират. И... На баш, че където се това е. Знак, това знак. Знам какво означава, но не мога да сетя. Човек търбо ме боли с 50 точки! Не. Крадец изгледа. Това е последен рунд между другото! I'm going down, крадец. Тук няма да позволя Васил да спечели, той не заслужава. Стига. Добре, защо така ме продължаваш? Какво е това? Какво направи бе, човек? Какво е това бе? На мен на нищо не ми прилича. Това ми прилича на клон. Това е пингвин бе, човек. Какво прави пингвин в гнездо? Това са пингвини. Тия плавници, човек, по сим ги. Така. Какво е това бе? И около тях има... Само ще ти кажа, първо, каква е тази роботизирана патица. Това ми кажи. Що за роботизирана патица и как се е качила там? Без крилака. Това е най-лошото нещо. Мъх! Мъх. Как ти има мъх от тяпа? Ти нормален ли си? Тъп ли си, бе? Мъх в гнездо. Спринцов. След това има... Ох! Добре! Добре, познах! Че какво е това? Мале, той почти го каза монстра. Виж кой е на първо място! Добре. И сега... Турбо! Турбо! Don't try it! Турбо! Съжалявам за това, което ще направя. О! Познах! Yes! Yes! Обаче как всички чойтваме с окото? Човек... Еми съжалявам. Това е човек, който... лежи. Ето така, почива си. И до него е седнал друг човек. Ето така. И двамата са усмихнати. Чай да му направим косата. Това ще бъде момчето, това ще бъде момичето. Ето така. И... момиче. Чакай. И момичето гали момчето. Нека и направим панталонките. Ето така. Вече мога да започна да отцветявам. Ще я направя... Ами трябва да мислите като крадец, ако искате да познаете. Не без текила. Направил съм, аз съм го направил, просто трябва да се сетите какво е. Направил съм, че тя го гали и там каквото го прави. Бърка му в пъпа, на това ми е прилича. Не, тя го, какво го прави? Масажира. А за да го масази... за да го масажираш, какво правиш? Къде знам? Ами, правиш му... Не знам. Сядаш върху него и почваш да го мачкаш. А мачкането е... Какво? Турбо, не дей ти! Освобождава. Еми така как си го написал, човек? Човек, не. Тя го... Това е някаква селска дума, дет не знам какво е. Не, много е просто! И майка ти те, и... В смисъл? Бих казал на мазва, защото по принцип преди разпрофесионалните... Не съм казал, че трябва да е масаж, бе, човек! Аз него ти, в смисъл, ти го каза. Дори с приятели се... Мучка, докосване. Еми, докосваш го. Защо го направи по този начин? За да не познаете. Ама думата си беше както трябва, са направих я. Оле, мале. Какви ли не неща направихме. Все пак успях да спечеля. Надявам се път да ви е харесал. Ако е така, не избравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!